Пожарите възникват бързо и в зависимост от средата могат да се разраснат неконтролируемо. Те могат да бъдат природни, инцидентни или умишлени, затова е важно да знаем няколко основни неща. Природните пожари могат да бъдат причинени от мълния, високи температури или земетресения. Тяхното поведение зависи от три основни елемента – наличие на горива, метеорологична обстановка и топография на района. Ако станете свидетел на такъв пожар, незабавно се отдалечете от района и позвънете на спешен телефон 112. При така наречените инцидентни пожари много често ние хората имаме вина. Пожар може да възникне от незагасен фас от цигара, фойерверки, хартиени балони, подпалване на стърнища, газова запалка, изоставен лагерен огън и дори стъклена бутилка с вода. За да възникне, пожарът се нуждае от следните три компонента: топлина за достигане на температурата на възпламеняване, гориво или горивен материал и кислород, за да поддържа процеса на горене. Пожарът се гаси чрез премахването на който и да е от трите компонента. Няколко важни съвета, ако попаднете в ситуация на пожар. Ако имате нужните средства, се опитайте да загасите пожара сами, но ако това не е по силите ви, незабавно напуснете и след като сте в безопасност, позвънете на 112. При пожар на открито напуснете бързо и изберете път в посока обратна на вятъра или край езеро, потоци, реки. Ако нямате добра видимост, движете се възможно най-ниско, тъй като температурата е по-ниска и видимостта по-добра. Носете маска или навлажнен парцал, за да избегнете поглъщането на малки частици и въздействието на дима. За да сте винаги в готовност за бърза реакция и евакуация, подгответе се с раница за спешни случаи. Определете семейно място за среща при спешен случай, което всеки член на семейството да знае. Научете и практикувайте маршрути за евакуация, местоположение на спешни центрове при бедствия и полезни действия при пожари. Защитете дома си. Използвайте огнеупорни или импрегнирани строителни материали. Намерете външен пожарен кран с маркуч, който може да стигне до дома ви. Създайте свободна от пожар зона на 10 метра от дома ви, в която да няма изсъхнали листа и пръчки и запалими предмети. Прегледайте условието по застраховката на имота си. Осигурете пожарогасител в дома си. Повечето пожарогасители имат етикет, означаващ за гасенето на кои класове пожарите са проектирани. Бъди герой и взимай информирани решения.